Спортен клуб Олимпия Враца защити реномето си във второто издание на Атлетика търси таланти в София. Треньорката Юлиана Борисова заведе 11 свои възпитаници на националния стадион Васил Левски. Никола Костадинов спечели златното отличие в бягането на 800 метра при родените 2003-2004 година. Талантът стигна до финала и на 60 метра, където финишира седми. На 800 метра направих не много добър резултат, но пак първи и ще се старая за националното. В същата възраст Силвия Йолова заслужи бронза в спринта на 60 метра с личен рекорд. Състезанието се проведе на национален стадион Васил Левски. Участвах на 60 метра и на скок дължина. На 60 метра си направих лично 8 секунди 23 стотни, а още в сериите завърших втора след Мария Симовска. В общото класиране завърших трета, но с малко по-бавен резултат, отколкото в сериите, 8 секунди и 32 стотни. Скока на дължина участвах с резултат 4,62 от първи опит, понеже разбрах, че съм се класирала за финалите на 60 метра и решихме с треньорката да направя само един опит, за да запазим краката. При родените 2006 година Тонислав Петров също стана бронзов медалист, но на скок дължина. 400 състезатели се включиха в националните детски атлетически игри. Още един златен медал спечели за Куба Любомир Костадинов на маратона в Плевен. Бягах дисциплината от 3 км крос и се класирах първи при възрастовата група мъже. И после бях още малко от маратона с мъжете към 25 км, но извън класирането. За какво време се класира? 9.06.77. В края на седмицата за Олимпия Враца предстои нов старт на националния шампионат до 18 години. Състезанието ще бъде на националния стадион Васил Левски. Това е националния шампионат за юноши и девойки до 18 години. От нашия клуб ще участват Столетко Иванов и Кристиян Борисов на 100 и 200 метра. Диан Димитров ще участва на 1500 метра. Любомир Ванов Иванов ще участва на 1500 и 3000 метра. А по-малките до 16 години имат право да участват в тази възрастова група. Това са Силвия Йова, която ще участва на 100 метра и на 100 метра с препятствия, а Никола Костадинов на 800 метра. Очаквам да реализират за момента най-добрите си постижения. За Никола и за Силвия това е един старт, който нали, е в период на подготовка. Ние имаме още един месец до техния шампионат и се надявам да покажат до тук добри резултати, за да е основа за напред за техния шампионат.